Мочо е само върхът на айсберга всъщност. Какво правим обаче със същия паметник в Пловдив, известен като Альошата? Купчина, камъни, също разпространяваща фейк нюс, величаеща не Стефан Стамболов, не Панайот Волов или Караджата, а някой си Алексей Иванович Скурлатов, жител на Република Алтай в Русия, някакъв случайен свързочник по времето на Втората световна. Що ще е този рандом на най-красивото и видно място в Пловдив? Аре, кажете ми сега, смисъл, сериозно ли това нещо е още там? Търпението ни към такъв булшит трябва да е на кота нула, защото става дума за нашата градска среда, нашите ценности и нашия завет към идните поколения.